Много от малките общински болници не могат да се справят с лечението на белодробните болести и насочват пациентите си към столицата. Това съобщи председателят на Дружеството по белодробни болести доцент Коста Костов, който е и завеждащ на клиниката по пулмология в ВМА. Според него проблемът е, че в малките болници липсва подходяща апаратура, няма и средства за скъпи медикаменти. Доцент Костов призна, че клиниката по белодробни болести във ВМА харчи 3 пъти повече, отколкото получава по здравна каса, но обслужва най-тежките случаи от цялата страна, тъй като често в малките болници пациентите не се лекуват адекватно. Заради липсата на средства в малките общини на болните се изписват по-евтини антибиотици, няма апаратура за диагностика, а специалистите правят и невъзможното, за да спасят живота на пациентите си. В този смисъл доцент Костов попита медиите: морално ли е да се обвинява всеки лекар, позволил си да вземе пари от пациент, при положение, че издържа семейството си с 500 лева заплата? Когато се случват проблеми с лекарите, всички се нахвърлят като орли върху него, че взел 20 или 30 лева. Искам да ви кажа, че всеки лекар в България си е заслужил тези 20-30 лева, които го е страх да се вземе от бюрото. Защото българският лекар прави много повече за един пациент от 20-30 лева, които той му дава благодарност. На въпрос на БНТ, не толерира ли така корупцията в здравеопазването, доцент Костов отговори, че визира отдаването на малки суми и че тези случаи не би трябвало да се превръщат в системна практика.